Това е целият национален парк и както виждате 48% или почти половината от националния парк се позволява изграждането на ски писти, т.е. и това е преди всичко горската зона на националния парк, т.е. позволява се изсичането на горите. Това е ски зоната в Банско. Това са тези 2%. Съществуващата ли? Съществуващата и единствената. То няма да има разширение на това. Това са 2% ски зона на Банско. Ето го целият парк Пирин. Цели. Това са 2% и тук е разрешено да се правят само единствено спортни съоръжения. В тъмнозеленото е разрешено да се правят водохващания за питейни нужди. И нищо повече. Значи това, което е тъмнозеленото и е за водохващане, зелените се притесняват, че ще бъде застроено. И то няма как да бъде, защото то изрично е казано и в плана, и в промяната, която е направена, и в закона, че става дума за разрешение за водохващане за питейни нужди. За нищо друго не можете да имате. В това решение няма нито една дума за втори лифт. 28 беше прието решение, беше възложено на министъра на околната среда и водите при наличие на инвестиционно намерение, на мен, на институцията, защото това е в края на краищата процес, който не се знае кога ще завърши и как ще бъде, но при наличието на инвестиционно намерение в максимално бърз срок да се премине през всички необходими процедури от екологичното законодателство, така че да може втори или по-скоро нов лифт да бъде реализиран. Това, което беше казано вчера на пресконференция, не отговаря на реалните факти, доколкото няма нито една дума за втори лифт. Концесионерът на ски зона Банско разпространи идейния проект за втория кабинков лифт. Той предвижда изграждане на втора 10-местна кабинкова въжена линия с капацитет 3000 души на час и обща дължина от 5,8 км. Новата кабина е предвидено да има начална станция в непосредствена близост до тази на действащата кабинка. Трасето от нея до междинната станция в местността Чалин Валок се движи почти успоредно на настоящата, а след това продължава до Шилигарника. От ЮЛЕН заявяват, че трасето минава през концесионна територия в горските площи, представляваща 0,017% от територията на национален парк Пирин. Втория лифт всъщност е пиар ход за откриване и прокарване на пътя за строителство на 333 км писти и 113 км съоръжения. Първо, като нямате инвестиционно намерение, как разбрахте, че са 500 на 510 или 412? Трябва да има конкретно трасе, за да може да оцените какво ще бъде. Ето това е нещо, което говорихме преди малко. Как оценявате точно колко са? Да ги питам зелените. Ще ги питам. Когато ги срещна. Как точно оценяват? Да, как точно оценяват? Какво става въпрос конкретно като намерение? Първо може би да започна с това, че в рамките на парка всякакво строителство е забранено и никога не е било разрешавано. Тоест опасенията за хотели и прочее не съществуват и тези, които протестират срещу строителството на хотели, могат спокойно да си посрещат новата година. Строителство на хотели и на каквото и да било, каквото и било такова строителство няма. Това е протест срещу модално управление. Първо, и второ, това е имотен балон. Добър вечер. Протестиращите са блокирали движението в района на Попа в центъра на София. Чуват се искания за оставка на правителството, на министъра на екологията Нено Димов